Продължаваме от студиото на Делници. Днес е петък и, както обикновено, в студиото е Сашо Диков, за да представи темите в Евро Диков. Мои приятели днес ме попитаха какво ще излъчваш до вечера, обаче аз бях много хитър като теб и им казах, гледайте в 16:20 Евроком и ще чуете анонса на Сашо за темите. Ами, мога да кажа така, че както нерядко се случва, да, с неща, които могат да се чуят само по Евроком, такива ще бъдат и до вечера. Примерно, давам ти скромната бележка, че господин Борисов създава фалшиви новини и то по темата за коронавируса и борбата с коронавируса. Какво точно? След малко, ние сме по документалистиката. Добре. Или пък, че господин Гешев в интервю за националната телевизия създава истински лъжи по темата за разпределението на делата. Той каза, че седмокласник може да влезе в тази система. Да. След малко, mm-hmm, документално, най-абсурдното е кой го опровергава. Mm-hmm. Това абсурда е кой го опровергава. Иначе вчера на Висшия съдебен съвет скандалите са огромни. И е наистина тъжно, когато човек с неговите позиции говори толкова и такива неистини по такава тема. Но всичко това след малко. Пак, добре, пак да кажа, то ние сме по документалната част. Може би това, с което трябва да започнем, не само заради нашето предаване, а и за нашата репортерска торпила Злати, да, днес, той път, без да я питам, без да я подкокоросам, казано просто, тя сама си е задала един въпрос към светилото, секс-бомбата, да, и така символа господин Мутафчийски, каза го с най-добро чувство. И сега, готови ли сме да пуснем господин Мутафчийски, след което автора на фалшивите новини в тая сфера, господин Борисов. Слушаме Мутафчийски. Златина Петкова, Евроком. С нас се свързаха лични лекари, които поставят следния въпрос. Искат да си закупят защитни облекла от тези, които се произвеждат в България. Само, че не могат да открият. И въпросът, който вчера една лична лекарка ми зададе, защо ние изнасяме защитни облекла навън, а всъщност нямаме за нашия пазар. Те дори не искат да им бъдат подарявани. Искат да си ги закупят. Как изникват заглавията? Премиера каза, че има намерение да подаря, ама не, че е подарил или пък е изнесъл, а вие вече го казвате, изнася България защитни облекла. Лекарите питат просто. Не, не, оставете. Аз ви говоря за... Вие тръгнахте оттам. България изнася защитни облекла, пък няма откъде да си купат. България не изнася защитни облекла, защото все още не е наситила собствения си пазар и то най-вече звената, които наистина са на предния фронт с коронавирус инфектирани. Това са отделенията, в които се работи. А те са все още с ниска наситеност на болни. Например, в Благоевград има 3 болни в МБАЛа. В Бургас има 7 болни в болница. В Варна има 8 болни. Единствената голяма бройка е 144 в София. 17 са в Пловдив, 5 са в Пазарджик, Кърджали 4, чета ви така, които изпъкват цифри. В Сливен са 9, в Смолян са 5. Но, независимо от броя на пациентите вътре, екипите са си едни и същи. Дали ще бъдат 10 или един пациент, екипа е един и същ. Те се сменяват и заради това трябва време, за да могат да се насмогнат с облеклата. Най-вероятно, когато има достатъчно вече наситеност, ще могат да закупат всеки, въпреки че личния лекар едва ли е необходимо да бъде облечен с скафандър. Така, Коки, да, чухме, да, на първа линия, докато не се насити, няма да изнасяме. И това на господин премиера било намерение. Тези думи са казани от господин Мутафчийски сутринта днес. Да, на брифинга. На брифинга. А сега да чуем господин премиера завчера, какво казва, завчера. Така, дайте сега автор на фалшивите новини. Затова съм казал днес да се направи за нашите
братия в Северна Македония, стотина облекла да им пратиме на докторите, които са на първа линия. Защото лесно е да говориш, братия сме, ама братия се вижда дали сме, когато ти е трудно. Когато си в... ти мрът хората, мрът и народа. Днес съм казал да се направи. Стотина облекла. Къде е намерението? Заповед. Днес съм казал да се направи. Така че да се разберат там, господин Мотовчийски и автора на фалшивите новини, какво е казал и какво и как. Другото, за да не изпадаме в, за да не изпадаме в чак такава дребнавост, господин в същото това изказване, господин Борисов казва, на първа линия са презапасени с всичко, което трябва. Господин Мотовчийски, току-що го чухме да каза нещо доста по-различно. Докато така не наситим всичко, няма. Поправим. И, впрочем, господин пожарникара, шефа на пожарната, го слушам вчера или завчера, каканиже, колко хиляди, 100 хиляди, не знам какво, разни атрибути. Ама, човече, кажи колко, колко ни достигат или достигат, колко има в резерв или няма в резерв. Според мен това е важното. Окей, кажи там внос, в осигурени, не знам какво, откъдето се сетиш, българско производство, чуждо, корейско, китайско, не знам какво. Само, че кажи каква е ситуацията, колко са осигурени на първа линия, колко трябва за втора линия, има ли неосигурени на първа линия. Виждате, това е важната информация. И сега виждате за какво става дума. Кой ще ти, кой луд друг, друга телевизия ще ти покаже очевадното разминаване от едната страна господин Борисов, когото до вечера ще хваля много. Така ли? Да, точно така бе, и се несема етап. Господин Борисов, който за да се изпъчи колко е така, нали, голям и велик, няма нищо лошо в това. Наистина, приятел в нужда се познава да даряваме. Естествено. Ама дарява, ама преди... Защото господин Мотовчийски каза, че не сме осигурили. Господин Борисов каза нещо коренно различно. Не върви така. Просто не върви така. Второ, понеже господин Мотовчийски миналия петък го... първо, Люба Колезич го даде в сряда. Как страстно целува иконата, поднесена му от Ченгето патриарх. Да не случайно след това видях написано, не е лошо да има между думи и дела, така, нали, да предпазваме лична хигиена, алабада и така нататък. Това го коментира и Люба, мисля. Естествено. Да. Естествено. Това, което на мен ми прави впечатление, че добре известен е факта, че нашето политбюро на църквата, Сиреч Синода, реши да не затваря църквите. Бойко Борисов от Шубе каза, не ми дава сърце да сътворя, да не допускам да така полиция да пращам и така нататък. Само, че в сумати държави, включително около нас, включително Германия, много по-набожни държави. Гърция. Сърбия. Много по-набожни и много по-от край с традиции църковни, затварят църквите. Само, че тук защо не се затварят църквите? Защото нашето политбюро, синода, те са най-близко до Бога. Не могат да затворят пътя. Само, че каква е истинската причина, според мен, уважаеми господин Колев? Каква? Да ти кажа ли каква? Кажи ми я. Защото 80% от това политбюро са ченгета от Държавна сигурност. Аз не знам да има нещо по-гадно от това поп на времето, поп ченгена Държавна сигурност. А те са доказани такива ченгета во главе с патриарх. Само Ловешкия Гаврил и Николай поради малката възраст. Който беше вчера на брифинга. Кой, да. Така, Гаврил, който беше вчера и така нататък, не са. Ето защо тия ченгета, поне са им гузни съвестите, сега вече в тая обстановка трябва да се правят по-големи светци от папата, бе, да им си не види и ченгетата и чудото. Така е, и без има... да им дреме. Но това, което искам това, което искам да ти кажа, кажи, това е нищо ново под слънцето. След 10 ноември най-върлите антикомунисти бяха тия, или доскорошни комунисти, или хвърлили книжките, или хора ползвали се от облагите на
комунизма. И в същото време... Ти помниш какво беше в телевизията? Така, малкото дисиденти, които е имала България, бяха най-толерантни към бившите управляващи и още искаха ред, законност, така да сме толерантни към обаче... тия. И понеже ченгетата са гузни, ченгетата попове са гузни, само че ако имаше държава, щеше да направи всичко възможно, тия ченгета да не са поне по върховете на църквата, а то какво стана? Гаврил и ченгето на Танил останаха двамата да се борят за патриаршкия пост и естествено, че ченгетата избраха ченгето. Обаче има нещо друго. Църквата ще подари 30 000 лева за борба с коронавируса. Това са парите, с които е трябвало да се отиде до Ерусалим, но няма да вземат огъня тази година. Нищо лошо, окей. Прекрасно, чудесно. Николай, да. Някой от ролексите няма ли да подари на аукцион, да го даде не сме го питали. Да, нали? Тези хора са тотално, в тотално разминаване с нуждите, тежненията, да. Мъките на хората и от край време. Сега се правят на... Това ще бъде ли част от темата до вечера? Част от темата ще бъде и понеже така покрай цялата тази история, темата за дарителството страшно нашумя. Да. Единият, който ще коментира темата е Николай Стайков, който е шефа на Антикорупционния фонд. Откъде са милионите на Пеевски, които той даря? Вече над 3 милиона и половина станаха негови дарения, които само по себе си е чудесно и прекрасно. Така че от другата гледна, разбира се, няма да говорим само за Пеевски и неговите дарения и за други дарители ще говорим. От другата страна поглед ще хвърли шефката на Националния дарителски форум Красимира Величкова, за да видим колко деца имат нужда от лечение, какви пари трябва да се съберат, защото продължава гадната, унизителна практика да се събират дарения за лечение на български деца в чужбина, уважаеми колега Колев. То не е спирало. И на всичкото отгоре, да не говорим, вече от тук тръгвам към хвалбите за Бойко Борисов. Слушам те. Казвам го съвсем сериозно. Аферим на него, че откъсна главата на тази уникална персона, Стоян Мавродиев. Мавродиев, да. Шефа на банка. ББР. На шефа на ББР. Този човек, който отдавна трябваше да е изметен, той има... То не е наглост. Не му отива на интелигентността. Когато завчера беше при Цветан Каризова, каза, дори с мен, дори мен да ме махнат, аз ще остана верен на ценностите на ГЕРБ. Разбираш ли, о, партио, ти права си, дори когато се грешиш, нали, това на времето, знаеш там на това. Но когато аз се греша, ти не ме заплювай, аз не заслужавам и на храчките честа, продължавам да цитирам онази поема за комуниста. Ето го този с училцата. С не знам колко срещи с Цветан Василев. С не знам какви гафа е с регистрирал офшорките на Брендо. И така нататък. Какви ли не неща. Войната между изкара се жертва на терористичната групировка на Капитал. Та човека, който разкри... Да, много неща се написаха. Човека, да. Който разкри този скандален, законен, скандален заем от 75 милиона журналистите от Капитал Николай Стоянов ще бъде един от гостите. Той сигурно ще разкаже интересни неща, абсолютно, които ние не знаем. Да. Абсолютно да, защото се оказва, че тези 75 милиона майче доста по-малко пари са стигат, за да се свърши цялата операция с събирането на тия кредити. От колекторските фирми. Колекторските фирми. Кое е най-тъжното? Вчера тази друга птица, много странна, в правителството, Емил Караниколов, който апропо, на времето, като шеф на комисията по приватизация или комитета по... След приватизационен контрол. Да. Той продава остатъчния дял от електроразпределителните дружества. Само, че той не е подсъдим по това дело, с което от продажба на ЕВН е ощетена държава за 20 милиона, а подсъдим е Иво Прокопиев, който е посъветвал вице-премиера Дянков да бъде продаден този дял. Разбираш ли, но това е друга тема. Та Емил Караниколов
Има чудесе думата, по-мека дума, нахалството или глупостта, не, да каже, ма чакайте бе, в този заем е минал през всички дирекции, цялата процедура навсякъде е одобрен, нищо лошо няма, да, включително надзорния съвет го е одобрил, а там като шеф на надзорния съвет е заместника на Караниколов в министерството. Така че и този човек не усеща гафа, който е направен с този формално законен заем. Защо е гаф? Защото сега, когато държавата наистина се чуди откъде и как да подпомага малкия и средния и въобще бизнеса, а в частност на тази банка задачата е да подпомага малкия и среден бизнес. Тя затова беше създадена. Тя мята едни 75 милиона, за да доубие, защото тия колектори, Сокроци, Соблаго и Сомалко Гютек, тръгват да събират несъбираемите кредити на двете банки, пощенска и общинска. С други думи, да доубият тези длъжници към тези две банки. Значи това е абсурд от всякаква гледна точка. И този Караниколов не усеща, че имало нещо не както трябва. Затова Бойко Борисов трябваше и него да го махне, само че запознати казва, че тъй като това е човек там на един друг човек, голям депутат и голям дарител, не може да го, и не смее да го пипне. Задължително би трябвало поне заместник министъра и той да си отиде. В тая връзка, по темата за безумията на министрите на Бойко, Деси Танева, която аз на времето е базика, като иде в парламента, нали, защото тя като Синди Кралфорд и двете имат тук от лявата страна Бенка. Да. Така беше, отказа се от 70 000 лева за плата, защото беше в частния бизнес. Жертва си тя за каузата на ГЕРБ в началото. Само че тя ти предлага и каза ги плаши, както добре знаеш, плаши големите вериги, търговски вериги, че 50% от площта за зеленчуци и плодове в веригите трябва... тук е... Не знам дали се вижда бемката и тя дали не си направи операция. Не, тя е с грим и е покрита. Може и покрита. Да. Но, представи си какъв абсурд и каква идиощина е. Аз ще да покажа едно заглавие, да го видиш. Тя аз го показах. Веригите да се смирят. Веригите да се смирят. Да поискаш ти по този начин да ги заставиш 50%. Ма не е този начин, разбира се. Към него се прибавя, мисля, че отнес или от вчера, още по-големото безумие на Каракачанов да се забрани вноса на чужди плодове и зеленчуци, по този начин да се стимулира производството българско. Към това, като добавим и поредния гаф на Боил Банов, който един зрител го е разкрил как пуши в кабинета си, дребна работа, но кое е по-важното? Накрая, първо се разкаива, ама аз не знаех, че има камера. Видеоразговор. Ама не знаех, че има камера, виж му акъла. Но другото, което е, накрая. Накрая казва, съжалявам, нали, да прегати времена, и накрая какво казва? Не знам как ще платя. Не, това е после. Да. Това ми е за пръв път. Абе, кой ти вярва, бе? Абе, този, който... Очевидно, истината не може да се... Ало Банов, нали си го спомнеш? Да, да. Ама няма такъв... Да, не съм казвал за опрощаване. Ето такъв. И това е министър на култура. Това са... Виждаш с какви министри е заобиколен Бойко Борисов. Аз верим, че не се подаде на натиска и ги маха там, докъде ще стигнат. Сега ще дават по 3 заплати на свободните артисти. На всичкото отгоре, да, в Рок Нюс извадиха декларацията на Мавродиев. Което се оказа, че и той като Горанов ползва безвъзмездно апартамент. Сериозно, към 150 квадрата. Разбираш ли? Да, бе. Хората са хора, бе. И към господин Гешев, впрочем, дайте, пригответе, само за малко за господин Гешев ще говорим, но да завършим втората част на господин Мутавчийски, там, където го спряхме, да, защото когато човека е прав и заслужава подкрепа, дайте втората част, тя е също кратка, за да... Добре. Да има индивидуални защитни средства, ръкавици, маска, едни очила. Доктор Николова, която е личен лекар, аз я видях как преглежда. И тя преглежда с дрехите си и с ръкавици, маска и едни очила върху нейните очила. Това е
нещото, което е необходимо за личните лекари. Добро също така, че няма спирт. Те твърдят също, понеже лекарката, с която се свърза с нас, че няма спирт в аптеките. Тя искала да си купи литър. Спирт нямало. Това откровенно казано не е верно. Ама не е верно и то абсолютно не е верно. Бяха освободени над 100 тона от резерва и над 150 тона от митници. Във всяка болница, във ВМА, например, имаме 5 тона спирт и това е проблем със съхраняването. Във всяка аптека, всеки магазин има дезинфектанти. В магазина за хранителни продукти има литрови разфасовки със спирт. Това не е верно. Говорим за спирт. Тази бутилка я гледам от началото на... Нашето торпедо Злати, като се върна от този брифинг, я накарах Злати. Дай да проверим, бе. Просто да проверим, отиде... Не знам дали показвам или... Да, вижда ли се. Викам, отиде в първата аптека, да видим ако има ли ги, няма ли ги. Дойде и казва, има 6,70 литър спирт, има. Няма проблем, дезинфектанти има. Само, че наша колежка казва, някои шишенци такова струва 5 лева. Това е тая цена. Само казвам, подхвърлям... Това колко струва? 6,70. Етилов колко спирт. Колко градуса? Не мога да ти... 70% разтвор за... Да. Но го има. Аферим. Сега, като е прав Мотавчийски, поддържаме го, да е жив и здрав и тъй нататък. Така, че сега отиваме към най-тъжната част от предаването до вечера. Предаването до вечера. Поведението на господин Гешев. Казвам ти го с и го казвам на зрителите с огромна болка. Когато един човек е натоварен с огромна, на всичкото отгоре, безконтролна власт, той няма право да говори ала-бала, да говори свободни съчинения на всичкото отгоре. Той е главен прокурор. Той трябва да говори ясно, точно и подплатено с неопровержими факти. Господин Гешев, след като гръмна скандала с това, че системата за разпределение на делата, случайното разпределение на делата в съдебната система, той даде няколко интервюта. Най-напред беше в БНР в неделя. Така, от които изговори сумати, за съжаление, неверни неща. И сега, даваме неговата изява по БНТ на 3 април. Добре. Така. Дайте. В доклада обаче има ли данни, че има възможност неоторизирано хора, които не са част от съдебната система, да имат достъп до тази система? Накратко ще ви кажа последния начин. Всеки, с който има електронен подпис, какъвто и да е, който си е изкарал, може да влезе в тази система и да прави абсолютно всичко. Да модифицира данни, да разпределя дела, да определя състави, да създава съдилища, да манипулира данни, каквото се сетите. Накратко, без да съм специалист, след като прочетох този доклад, защото аз съм член на Висшия съдебен съвет, това по същество означава, че всеки с почти никаква компютърна грамотност разполага с такъв електронен подпис, може да прави всичко, което за мен е потресаващо. Наистина е потресаващо, ако всичко това е верно. Да. Само, че потресаващото е, че Гешев говори по този начин. Това е най-потресаващото. Защото вчера на заседанието на Висшия съдебен съвет публичната част... Поне това, което беше открито. Голяма част от неговите думи ги бяха опровергани. Но снощи, пак в още отдине по БНТ, не друг, а представляващия Висш съдебен съвет и негов съмишленик, и негов съратник, така да се каже, Магдалинчев, го опроверга по един ужасяващ за Гешев начин. Вижте за какво става дума. Този доклад дава ли отговор на въпроса някой възползвал ли се от тези уязвимости на системата? Не. Категорично не. Одитният доклад посочи категорично, че нито един не се е възползвал от тези уязвимости. Но по принцип има такива възможности, ако се случат някой.
Правени са тествания, при които е категорично е установено, че не е влизано в системата, че не може да се случи на това, но има доста слаби моменти. Моля ви да бъдем категорични. Системата. Системата има слаби места, но не се е възползвал никой злоумишлено от слабите места в системата. Това ли ни казвате? Да, има констатация в доклада, че 2016 година има опит за проникване, който е неуспешен. И това продължението до вечера, нали? 6 части, 6 теми от интервюто на Геше Победните сме взели и 6 са лъжи, неистини, което е абсурдно. И тук виждаме как Магдалинчев го опровергава тотално, генерално в нещата. И затова казвам, до вечера наш събеседник ще бъде Атанас Кадишева, една от малкото дисиденти в новия състав на Висшия съдебен съвет. Вчера скандалът е огромен. Не случайно доклада е засекретен. Не случайно, защото има втори доклад, се оказва, от IT специалисти на Висшия съдебен съвет, където какво, там пък е забранено да се коментира този доклад. Но само едно ще кажа. Гешев казва, че не са едно от нещата, които каза в това интервю, в тези интервюта. Аудиторите не са били допуснати до серверите. Доклада се казва, се казвало, както казва, още вчера каза Дишева, точно обратното. Те са допуснати до серверите. Още лъжи. Аз не знам, къла, наистина къла не ми го побира. Не е възможно по този начин да се говори, но Атанас Кадишева ще бъде гост до вечера в студиото, за да говорим по темата. Другата... Каква тема още? Гледам часовника. Генка Шикерова, с Генка Шикерова ще говорим за падението на журналистиката. Защото това падение има от вчера или от завчера всъщност нов повод. Някой се престраши да пита Томислав Дончев за заема. Да. Той каза, това звучи много неприятно. На другия ден Бойко Борисов никой не посмя да го попита за този скандал с този заем. Накрая той трябваше да ми каже, вие не ме питате, ама ще ви кажа. Махам цялото ръководство той на банка. Той го каза на излизане вече от... Така, затова казвам, така се прави, както Бойко го прави. Само, че тая журналистика, ето Генка. Генка, заедно с Милен Цветков, започват, може би, и се започне някакво пилотно предаване в кабелната телевизия. Лилия Маринкова, тя е в друг сайт, прави някакви такива. Ани Солова, публична комуникация, държи курсове. Ще дадем един епизод от това Ани Солова и Виктор Николаев, как изобличават в лъжа Стоян Мавродиев, колега Колев. Да. Нещо, което аз като го слушах вчера, архивен материал, и си викам, чакай, това не може да бъде просто. Бе. Това не може да е верно, че е ставало по новата телевизия. Толкова изглежда абсурдно на фона на наведеното положение в това. Да не говорим за Миролюба Бената, която, нали, таксиметържийска шофьорка. Още така ли кара колата? Ами май, че още чух, че е станала доброволка покрай коронавируса да помага за болните. Другото, което по примера на Люба Колеси, аз малко по-културно да го дам, актьора Николай Орумов, написа един пост, който беше прочетен над 500 000 пъти в пик. Разбираш, че една от темите е, че е срещу Румен Радев. Но аз се радвам, на такива хора. И затова му давам до вечера думата и на него, за да си каже, защото малко от хората на изкуството взимат, изразяват позиция, каквато и да било то. Той е човек с позиция. Не, окей, няма проблем. Мен е интересно да видим. Другото, което е, до вечера, разбира се, ще коментираме и скандалите между Борисов и Радев, защото Радев нарече на практика нарече Бойко Борисов глупак. Нали?
Това е което... Искам да ти кажа, изгледай след това един видеоматериал, който ще излъчим, защото Бойко Борисов днес има продължение за това. Чук за този материал от Хасково е бил на, да. на посещение, окей. Okay. Да, и сега ще го излъчим веднага след рекламите. Целия пък... Така че очевидно на Бойко Борисов не му издържат нервите. Редом с добрите неща, които прави, но трябва като прави нещо да го прави до края. Там да чисти покрай банката на всичкото отгоре. Все пак банката миналата или по-миналата година даде заем 150 милиона на фирма на Румен Гайтански, дали е верно или не. Нека Бойко Борисов да провери и да каже верно е, че на 200 милиона са заемите към една от фирмите на Пеевски. Така че все неща, които плачат за разчепкване в... Ами до вечера пак ще ни държиш до късно. Ще ви държа, така е. Ще ви държа сериозно. И... Общо заето... Това е. Минчо Спасов да не пропусна. Минчо Спасов, адвокат Минчо Спасов и бивше царски депутат. Той беше дал един месец срок, в който трябваше да се предприеме нещо срещу нарушаването на закона от страна на Гешев, както твърди Минчо Спасов и редица известни юристи. Послушва се, беше се вече толкова време, какво сега ще предприеме Минчо Спасов по тема. Всичко това до вечера, 20 часа, Евродиков по Евроком. Извинявай. Изключиха ни.